когато е гадно времето и не може да се ходи за риба, почвам да мисля разни простоти и се купуват воблери, купуват се примамки, правят се комуникации за специални цветове. Затова днеска едно такова леко анбоксинг, че така модерно казано, ще направя. Едни слайдърчета си поръчих ръчни за морето. Ловят много добре лефери навсякъде, и в България, и в Гърция. Просто са страхотни биячи. Тук може да се види. Този е с олио, холограмно, с зелено брокатче. Тези са така наречени по-натурални кавички. см, мисля 43 грама ли беше, или ти воблера много добре. Ето го и по-естествено в синичко, с хубави хълки, с хубави тройки. Има много лефери изкарани на тях, не само лефери. Дорадо, морадо. Красоти. Само да поясня, защото много хора ми пишат на Viber, на Messenger, в Facebook страницата. Аз воблери не правя. Аз воблери не продавам. Единствено, за да ви снимам нещо и да ви го покажа и да си споделя мнението, аз трябва да отида, да го поръчам на някой или да си го купа от магазин, да отида на язовир, да отида на море или там където е, да мога да го тествам и да си кажа мнение. Аз нямам спонсори като някои хора. Ето ти тук 20 воблера, иди ги пробвай, фанали, да, фанахи, ти снимки и така нататък. Аз за да ви снимам нещо, аз го правя за кеф, за да ви снимам и да ви показвам нещо, отивам, два да си пари от джоба, купувам го и ви го снимам. И го правя единствено за тия, които не знаят, да научат нещо, или дори да знаят, винаги можеш да научиш нещо в този живот. Както сега ще ви демонстрирам какво спро си направих. Ето го няма никъде. С тия черти, с тия цветове, с тази глава, по този начин направена, този воблер го имам само аз. Затова ви казах, че обичам ръчните, защото си експериментирам аз както искам. Ето. Гледайте за какво става на въпрос. Гледайте. Къде има спрос така лопата с този цвят? Гледай. Красота. Просто нещо уникално. Уникално. Този воблер, ако не е ръчен, просто такъв цвят, ако чакате някой производител спро да ви произведе, няма как да ви го произведе. Гаранция ви дам. Отдолу с синьо, с бяло, с оранжево, с черно, с жълто, с зелено. Такива контрасти, особено за сома, трябва да знаете, че са много важни. Колко повече контраст има в един воблер, за нашия сомския риболов е много по-добре. А другото бижу сега, ето ще ви покажа, е направо извънземен трепач. Ето го. Красота. Прилича на халко сорцера 120 петица. Обаче халко такъв цвят, знаеш кога ще изкара? Точно никога. И тази лопата, по този начин, имам пак само аз. Защото на някой, ако му тече някаква мисъл през главата и има опит, поне това е мое мнение, за мен си, не мога да твърда за някой друг,
аз исках точно такъв модел лопата. Лопати по този начин, е така тънки и леко издължени, не съм им голям фен. За мен лопатите трябва да са подобни на само Hornet девятката или нещо от този род, да е така леко заоблена, да е малко по-широка, защото по този начин вибрацията на воблера се променя, играта му става по-агресивна. Такива тънки измислени лопати, където някои производители правят, въобще да не ми хвалят. 3+, с синичко, с жълтичко, с зеленичко, с оранжево, просто много красив воблер. После, що съм хвалил ръчните, хората си били увяли маловете си на всякакви воблери. Аз съм виждал воблери като тел денсери, като на само фридайверите, как човките им падат, като да не казвам като какво, как воблери се разпадат при удар на сон. Ай да видим то, ако го удари сон, то воблер дали се разпадне. Еми няма да се разпадне, защото е направен като хората. Това е. И отдолу, както му споделих и на предни стари мои видеа, ето вижте, вече опатката е залята, заедно се тук с метала, няма бягане, няма нищо. Не е на това само, като му мръниш малко телте или някъде го напъниш на някой колон или на риба, избяга в страни, почва да криви. И това е, уважаеми колеги и тролингисти, рекламата, която правя на дадения човек е безплатна, но тя е, от сърце. От сърце, защото е кадърен, защото е можещ и защото е пич. Никой няма да ви обърне внимание в другите производители. Най-много да кажа, ама там такъв цвят ми направи или нещо от този род. Казвам, Джако, можеш ли с такива черти да го направиш? Можеш ли с такъв цвят да го направиш? Можеш ли с такава лопата да го направиш? И го прави. И как да не го уважаваш после този човек и да му правиш ева, не само реклама, ами до животна реклама ще му правя, защото такива хора заслужават да се поощряват, да правят такива красоти, които да ни радват, особено когато отидем с този воблер, който си по някакъв начин си допринесъл за нещо за него, и отидеш на язовира и го пуснеш и ти хвани рибка, по-голям кеф няма. Все пак от многото нерви и напрежение, то това ни остана в този живот. Е така, единия риболов да отидем или ловджиите да отидат на лов. И който какъв порок си има. Това момчета и момичета, за тия бижута. Аз съм Лов Фиш. Лек ден!